А между другото, Бумидукът се опитва да намери левия долен педал. Демек съединителът, да не си помислите нещо друго. Време е да се снимате с Енеос, с девойките на Енеос, с рекламите на Енеос и качвайте във Фейсбук, в страницата на Енеос и там може да гласувате и съответно да спечелите награди. А наградите са напълно синтетично моторно масло Енеос 530 или 540, полусинтетично моторно масло Енеос 1040, тениски с лого на Енеос и снимка на спонсорирания пистов състезател Константин Машлемелов. А, Буби, връзва ти бе! Я дай газ! Дръпни ръчна! Давай газ, не пускай гъста! Ти си луд, братче! Готов си, дрифтер! Боби, готов си, батъце. Я съдите, качайте се горе и Боби да направи два ръна. Два ръна, бързи рънове. Съжалявам за техническото забавяне, очаквам резултатите. Виждам, че един от съдиите се приближава, ако не носи резултати, изобщо да не идва. Бобка, е Саши виж, прекръсти се, ватенце, прекръсти се. И не барай нищо! Не барай! Боби, памперс имам в колата, искаш ли? Един памперс. Боби, ако си пич, сега ще кепиш една девойка и ще я качиш там да видим на нея сърцето, къде ще отиде. Боби, понеже си готин и от тебе ти връзват, аз не съм готин. Разгледай ги, ватенце, всичките тия хора и ги пи една девойка от там, която да се качи при геле и да видиме. Аз ще му дам 50 кинта, ако слезне с напикани гащи. Кой има? Я? Едно момиче! Момиче! Момче не е, вате. Са, момиче! Момиче! Ай! Скачи! Аплодисменти за момиченцето, което ще се нака! Не се прецвя, то като ова. Геле, пак аз пак. Ти си малък, нали? Бензина ли свърши? Какво остана? Дай ма гуми! Добре. Еми... Кога, а? Некой друг иска да полози едно момиче, дето има гуми. Нямаш късмет, съжалявам. Еми...